Дойран – битката, в която една дивизия спря настъплението на Антантата. 18 септември 1980 година. Македонският фронт. Районът около Дойранското езеро. Тук се намира една от най-важните български отбранителни позиции през Първата световна война. Срещу нея се подготвя атака на силите на Антантата. Целта е пробив на българската отбрана и излизане в тила на българската армия. На тази позиция обаче стои 9-та плевенска пехотна дивизия, командвана от генерал Владимир Вазов. Дивизия, която ще остане в историята като една от най-успешните български отбранителни части. Но зад тази победа не стои само един ден сражение. Зад нея стоят месеци подготовка, стотици километри окопи, хиляди войници и командир, който разбира, че бъдещата битка няма да бъде спечелена с численост. Преди да започнем, този канал е посветен на историята на България. Тук ще разглеждаме битки, личности и събития чрез факти, документи и разкази на участници. Ако подобни исторически видеа ви интересуват, абонирайте се за канала. А сега, нека се върнем към 1918 година. Царство България влиза в Първата световна война през 1915 година. Причината за това решение е свързана основно с националния въпрос и желанието за възстановяване на териториите, загубени след Балканските войни. България се присъединява към централните сили. На 6 септември 1915 година е подписано споразумение с Германия, Австро-Унгария и Османската империя. През октомври започва военната кампания срещу Сърбия. Българската армия провежда успешно настъпление. За кратко време сръбската армия е принудена да се оттегли, а българските войски установяват контрол върху големи части от Македония. През 1916 година войната се разширява. Румъния се включва на страната на Антантата. Българската армия участва в настъплението в Добруджа и заедно с съюзниците достига до Букурещ. Военните успехи обаче имат висока цена. Войната продължава. Армията е на фронта вече години. Войниците живеят в окопи, далеч от своите семейства. Снабдяването става все по-трудно. Умората сред населението и войската се увеличава. Именно в тази обстановка България достига до есента на 1918 година. Пътят към Дойран-Македонският фронт в продължение на години остава сравнително стабилен. За разлика от други фронтове в Европа, тук бойните действия често се водят от укрепени позиции. И двете страни изграждат сложни системи от окопи и укрепления. Дойранската позиция има особено значение. Районът около езерото позволява контрол върху важни направления. Ако Антантата успее да пробие тук, това би поставило българските сили в сериозна опасност. През март 1917 година от позициите си. Вазов очаква точно такъв сценарий при Дойран. За това са изградени укрития, землянки и защитни съоръжения. Част от позициите са разположени така, че да могат да запазят войниците по време на артилерийския огън и след това бързо да бъдат възстановени. Освен укрепленията, важна роля има и организацията на огъня. Артилерията е разпределена по сектори. Всяко оръдие има определена задача. Наблюдателните пунктове следят движението на противника и подават информация към командването. Свързващите линии осигуряват връзка между отделните части. Това позволява на българското командване да реагира бързо при промяна на обстановката. Вазов не разчита само на техническата подготовка. Той знае, че в крайна сметка позициите ще бъдат защитавани от хора. Затова войниците провеждат постоянни тренировки. Отработват се действия при артилерийски обстрел, придвижване между позициите, отблъскване на пехотни атаки,
Контратаки при проникване на противника. Всеки войник трябва да знае какво прави, дори когато командването не може да даде заповед. Според спомените на участници в битката, най-тежкият момент преди сражението не е самата атака. Това е очакването. Дните преди настъплението минават в напрежение. Войниците виждат подготовката на противника, чуват движението на артилерията, знаят, че предстои голямо сражение. В окопите се разнасят разговори за семействата, дома и това, което може да се случи на следващия ден. Някои войници пишат последни писма, други се подготвят за най-тежкия възможен изход. Това е ежедневието на хората, които стоят на първата линия. Според спомените на офицери и войници, когато генерал Владимир Вазов разговаря с частите преди решаващите боеве, основното му послание е ясно. Позицията трябва да бъде задържана на всяка цена. Той разбира, че при Дойран няма възможност за лесно отстъпление. Зад дивизията няма удобна резервна линия. Зад нея е пътят към вътрешността на страната. Силите преди битката през септември 1918 година дойранската позиция се защитава от 9-та плевенска пехотна дивизия. Начело е генерал Владимир Вазов. В състава на дивизията влизат 34-ти Троянски пехотен полк, 35-ти Врачански пехотен полк, 36-ти Козлодуйски пехотен полк, 57-ми пехотен полк. Към тях се прибавят артилерийски части, картечни роти, инженерни подразделения, свързвучни и санитарни части. Общият брой на българските войници в района е приблизително 35 000 души. Срещу тях Антантата подготвя значителна ударна групировка. Основната роля е поверена на британския 12-ти корпус. В атаката участват 22-та британска дивизия, 26-та британска дивизия, гръцката серска дивизия. Съюзническите войски имат превъзходство в жива сила и артилерия. Разполагат с голям брой оръдия, картечници и боеприпаси. Планът им е след масиран артилерийски обстрел българската отбрана да бъде разрушена, а пехотата да извърши пробив. Преди атаката съюзническата артилерия започва подготовка. Дойранските позиции са подложени на тежък обстрел. Стотици хиляди снаряди падат върху района. Земята се разтърсва от постоянните експлозии. Войниците в укритията чакат момента, в който артилерията ще спре. Това е моментът, в който решаващият сблъсък ще започне. На 18 септември 1918 година, след края на артилерийската подготовка, съюзническата пехота започва настъпление. Пред нея са българските позиции. Предстои първият голям щурм при Дойран. Първият щурм при Дойран. На 18 септември 1918 година съюзническите войски преминават в атака. След продължителния артилерийски обстрел, британското командване очаква, че българската отбрана е силно отслабена. Планът е пехотата бързо да достигне до първата отбранителна линия и да създаде пробив. Но резултатът не е този, който Антантата очаква. Когато артилерията спира, българските войници напускат укритията и заемат бойните си места. Това е моментът, за който са се подготвяли месеци наред. Настъпващите части попадат под огъня на българската артилерия и картечници. От предварително подготвените позиции се открива концентриран огън. Разстоянието между двете линии постепенно намалява. Британските и гръцките части продължават движението си напред, но губят скорост. Пехотата трябва да преодолява не само физическото разстояние, а и силно организираната система от огневи точки. На отделни участъци съюзническите войски успяват да достигнат близо до българските позиции. Следват близки боеве около предните окопи.
Българските подразделения извършват контраатаки и не позволяват на противника да задържи завзетите участъци. Командването на 9-та плевенска дивизия успява да запази връзката между отделните части. Това е един от основните фактори за успешната отбрана. През целия ден боевете продължават. Артилерията от двете страни не спира. Районът около Дойранското езеро се превръща в зона с огромна концентрация на огън. Но въпреки численото си превъзходство, съюзническите войски не успяват да постигнат главната си цел. Българската отбранителна линия остава запазена. Втория ден на атаката. На 19 септември 1980 година Антантата подновява атаките. Преди новото настъпление отново започва артилерийска подготовка. Целта е да бъдат унищожени възстановените български позиции и да бъде създаден пробив. Но българската система за отбрана продължава да функционира. Повредените участъци се поправят. Подразделенията заемат местата си. Артилерията получава нови цели. Новите атаки отново не постигат решаващ резултат. Съюзническите части срещат същия проблем. Българската отбрана не е една линия. Тя е цяла система от позиции, които се подкрепят взаимно. Дори когато на определени места противникът се приближава, той попада под огъня на следващите отбранителни точки. За британското командване става ясно, че пробивът няма да бъде постигнат лесно. Първоначалният план за бързо преминаване през българските позиции се проваля. 9-та плевенска дивизия запазва фронта. Загубите битката при Дойран е едно от най-тежките сражения на Македонския фронт. Загубите и за двете страни са значителни. Българската армия дава хиляди убити, ранени и изчезнали. Съюзническите загуби са по-големи поради неуспешните пехотни атаки срещу добре подготвената отбрана. Според различни исторически оценки, загубите на силите на Антантата при атаките достигат над 10 000 души. Но докато при Дойран българската армия отбелязва успешна отбрана, общата ситуация на фронта вече е критична. На 15 септември 1980 година започва настъплението на Антантата при Добро поле. Там българската линия е пробита. Това променя цялата обстановка на Македонския фронт. Победата при Дойран не може да промени изхода от войната. България вече няма необходимите сили и ресурси за продължаване на бойните действия. Но самото сражение остава един от най-значимите примери за успешна отбранителна операция. Причините за успеха са няколко: добре избраната позиция, системното укрепяване, правилното използване на артилерията, подготовката на войниците и командването на генерал Владимир Вазов. След войната името на генерал Владимир Вазов става известно и извън България. През 1930 година той посещава Великобритания като представител на България. При появата му на гара Виктория в Лондон, британският генерал сър Иан Хамилтън отдава почит на своя бивш противник. Този момент остава известен като признание към качествата на един военен командир. Битката при Дойран не е история само за победа. Тя е пример за това как правилната подготовка, организацията и командването могат да компенсират численото превъзходство на противника. В продължение на дни 9-та плевенска дивизия защитава позицията си срещу една от най-силните армии в света. И макар войната да завършва неблагоприятно за България, Дойран остава като една от най-известните битки в българската военна история. Битка, в която на едно малко място край едно езеро се срещат две армии и историята запомня защитниците.